Това е Христо Георгиев. Нали, Евлогий Христо Георгиев. Да. Значи, когато Кузма Тричков последната му нощ ще умира, те са се движили в едно общество, Евлогий Христо Георгиев, Давид Тодоров от Враца, Кузма Тричков, те са били по-богатите предприемачи и са се движили така. А се ходили при тези хъшовите да остават пари там на странджата да ги хранят постолюли. И Христо Ботев е бил с тези по-богатите. Да. Така, и когато идва Файтона от възможността, ако пише внука на Давид Тодоров, да извикат Давид, че Кузма умира, той отива и там при него е бил този в стаята. Да са били много близки. И той тогава го пита, имаш ли завещание? Той казва, не, нямам. И му дава печовете от касата, он я отваря, взима там каквото трябва. И он му диктува завещанието, Давид го пише. Да. И тогава с Христо се опитват да намерят, те се стоят, нотариус посред нощ. Да. И не могат. Да. Никой нотариус не се съгласява. И накрая срещу 2 конски торби с пари доказват нотариус Призърън, който подписва завещанието и Кузма умира. Ага. Но този е бил. Да. Те са се движили, били с общество. Кузма Тричков, нали, училището. Да.